Другарки и другари, ние всички присъстваме на едно не съвсем обикновено явление. За нас в момента ние трябва да сме доволни на инициативата, която прояви другаря Литов, че можа в чест на 100 годишната на есперанто да организира такава една изложба. За него това нещо е вече практика. Това му е може би 20 или коя не знам поред изложба. Но за нас и в този момент тя е първата. И смятам, че имаме основание да му благодарим и да сме доволни, че виждаме от цял свят изпратени и марки, и картички, посветени на този 100 годишен юбилей. Една обикновена картичка, какво представлява? Едно писмо, една марка. Това са надежди, това са очаквания, това са желания. Това е именно нашата връзка, нашата международна връзка, ако искате. Това е смисъла и съдържанието на нашето есперанско движение. И в това отношение тази изложба заслужава да бъде видена, заслужава да бъде огледана, заслужава да се подражава именно това. Когато ние имаме една кореспонденция, когато ние имаме една марка, да не се отнасяме безразлично към нея. И явен, и достоен пример в това отношение е настоящата изложба. С каква грижа тя е подработена, с каква насока тя ни дава нашето виждане и особено на 100 годишната на есперанто като език и есперанското движение. Заедно с това аз искам да изкажа благодарност и от името на Българския есперански съюз на заместник министъра другаря Фердов, който с съответното разбиране е разрешил да бъде изложбата поставена на това място. За активното съдействие на инженер Бойкин трябва да се изкаже също така голяма благодарност. Ние благодарим на всички, които присъстват тук и включително на нашите, така да се каже, близки по идея сътрудници, като филателистите, които пряко тук участват. Присъства тук другаря Николчев, главен секретар на Съюза на българските филателисти, и присъства тук другаря Григоров, като главен секретар на Нумизматичното дружество. Ние пожелаваме по същия начин да видим юбилейни изложби и от тях устроени и нашето сътрудничество с тях, т.е. те с есперанската организация да бъдат в много по-тясна връзка. На всички пожелавам приятно гледане и още много успехи в предстоящите 10 дни на настоящата филателна изложба, посветена на 100 години есперанто. Благодаря за вниманието.